Македонец се усещам от... Как се помниш? От как се... То, че от как се помна, а най-вече като след 8-ми клас, като лег да уча в София и видях как, на къде клонят нещата, как потъпват македонците и искат да ги правят българи. А просто тръпката македонец, македонец си е македонец, това нищо не мога да му излея от душата. Сърцето, той си е македонец. Не се съм отказал, аз си съм македонец. Ай, то си личи. Да. Знамената си са при мен и всичко. Ще кажу вам Тома, Томе, по-македонски ваш народ, Томе Мановски. И от майка ми беше 1902 година, она, ние живехме на Колибе тогава, да се говори, на Колибе, нагоре по Махлите, и от нея винаги ще ми се чува разправо, чедо, ние сме си македонци, ние сме такива, и винаги на Оджак се викаше тогава на Колибата, седиме и така горе, и она ми пееше песни такива, винаги патриотски песни за Гоце Делчев. Кажем се Любен Кирилов Гоцков. Отначало не знаех, така малко бях заблуден, обаче майка ми, Бог да прости, стана нещо въпроси път за Македония и вика, мълчи си, не мълчи. Викам, защо бе, мамо? Татко ти вика, тая Македония го изеда, вика. 7 години, вика, лежа затворно. Кажи, как се казваш? Иван, Лидия. И що си? Македонка. Е, да си жива и здрава. Каква си ти? Македонка. Деда ти? Македонка. Баба ти? Македонка. Майка ти? Татко ти? Всички? Македонка. Браво! Кулата, кабелната кула. Тя се гледаше, от тук се гледа. Помниш ли те? И ти беше. Ти, я и Карпачев, тримата бе. Аз приеме забрани. Събрани тогава и приемаме, например, организация в Кремен. Секция. С тоя доценто... Радуле. Ти го познаваш? Радулов. Да. Тогава ли бе го приехме? Ами тогава приеме и той беше, и Радулов беше. Аз мисля от мене, ми кажа така и два братовчета. А вие памтите воелишница, кога трябваше скърби и утеха да гостува, кога кметът заключил салата? Не, мляко, да. О, кога ние искахме да направим събрание тук? Аз, това е друго събрание, и не позволи. О, обаче полиция. Кметът е викнал полиция и ние полицията... от отидохме у Кремен. Така беше. Имало запорът на това. Не, полицията болчира всичко. Полицията болчира всичко и на ни даде да направим събранието на центъра на площада. И па така беше. И оттам отидохме от дома в моята къща. Бехме говорили у вас в едно ресторан, че имало там с колица, уйдем при тебе, нали долу при вас. Да. Там си направи събранието, имаше и от седеци ни бяло ние там. Няколко момчета кажаха, ние не сме против ОМО-то, нали? Нека се. Да, те имаше такива клиенти. Ние като наблюдатели, вика. Да, никога не са възразвали. Тук има доста момчета, имаше македонци. И млади починае. А други повечето ги изплашия, нали? Знаеш от началото какво правиха порожен. Леле, там гръба съм си пазил, давал съм си гръба да пазиш малки деца, стари хора, как тепаха жандармерията. Това беше страшилище. Като пилци не гониха. Ние сирени на дули. Да, седно е тревога, война. На дули сирените на 20 кръби. Вилняват у ние с пендърци. Бог да го прости и това. Българа пирам да... Януш. Той нали снима тогава в това, кога сирените тошкава, кога прия. И после нали, в моето заведение спряваме и посланник от нашия дойде.
приеми си, нещо като събрание си проведохме. На другия ден веднага агентите, един агент с две жени, идва и да ме разпитва и рови там, пита някакви брошури, търси, викам, аз изчезвам тук, който ти нямаш право тук да влизаш, викам. Ама тук, каже, викам, посланник, какво каза? Ми, ти идиш при посланник, той е в София, ти идиш, викам, там и ти го питаш. Какво си дошал, викам, тук да ми ровиш по това, викам. Абе, престъпници. В България беше регистрирана ВМРО, Българското върховистическо движение, така както сме, това беше декларирано, а нас не признава нас и на нас и преча и властта, и ВМРО-то. Бе, остава знае как там. ВМРО-то се нафърля като ястреби по нас горе. Една година ни бутнаха агрегато горе там, зад горе, къде ще се хват. Това да кажа как се щити Македония, не само с борби, а на делот. Е, на мен до сега всички ги страха глеба. И това не е знаме на партия, а държавно знаме. Аз си викам, елайка да видите. Човече е много активен. Всеката тачи, голове, няма това. И види, за да щитиш Македония, треба докази, треба факти и аргументи, а не да говорим на такова са. За жал, помежду нас има някои, нали, не сакам да обида, ама има много работи, не липсват в умот и да докажем или е такова. Е са, например, аз имам едно прашане. Кое е основоположико на съвременния македонски литературен язик? За жал, малцина знаят, кое е Блаже Конивски? 45-та година той македонската азбука такова, точно Блаже Конивски. А он е рекал, и язикът язбогатува нацията. Без язик няма нация. Дете, язикът, дете. А ние с това. Един народ, след като не си защитава своите отбележия и издива, той не е такова народ. Много се плашам. Много. Дори сега да се даде един свободен референдум на това население от Пиренето, да се декларира много. Имам предвид и мой и други среди, за жал, мнозинството, че се декларират като българи. И сега, това ние да се го знаем, ама много се плашам, пак повторям един референдум. Я, 10% повече няма да се декларират. Страхуват се за това. Страх ми се, страхуват се. Не страхуват се. Не искаме да се образуваме, да разбираме истината. Истината, която е. Не. Оправданието страха не е за мен. Вие кога бехте от това време по затворите, сега поне са имаш право да говориш, да сборуваш, а тогава нямаше право. Доя от Македония до Вържда един имаше много известен човек на Всемакедонския конгрес, председател беше, дойде тук. Тодор Петров. Доя тук, много имаше. Ти знаеш моята кафана каква, Македонско слънце е там, дърорезба направено и с пипъл нагласено. Ако ще се такива снимаш. Може. Виж, супер е направено. И там много народ се избра, ама не има народ сега вече. Народът избега по чужбина, младите имат друго отношение вече. Ни интересува, ни македонец ли си, българ ли си, интересува и парата. Парата. Всичко, няма, кажем, няма интересува. Всичко е парата. Хората чуват се как да преживят. Но сега всичко, че се бъркаме по джобовето да видиме. Да не мога. Помниш ли ти това? Тога се скарахте с Гъргавелов. Тогава стана въпроса за тази патерина, за тия пари, че немате пари. Той, къде сме тръгнали за пари? Ти па къде стана? Ми носи бе. И ако ти да надолу, аз имах у мене по 2-3 000 марки. Носех. Взимах си фанелчи горе на Крушево, Македония, тук, мамата. 30 фанелчи тук и раздавам на хората. На децата. Я и съм плащал.
Е, ти викам, кво искаш? Още си са тука, че ти покажа. И тогава в Петрич се събираме. И тогава, ако помниш, му казах я на него, Байстоян, викам, но има никаква вина тук. Гъргавелов, ти и Божидар Кирянов изедохте цялата лайна и разделихте омото. Ма и той, ама, нема, ама. Сега викам, ти викам да звали омото, ти че се го оправеш. Ако помниш това нещо. И вие взехте да ми плескате тогава. Знам, ти им кажа. Колко пата ви я им кажу? Ти им кажа така, абе, що сте стоят вече няколко пъти до това координационно, само с председател седете. И се седете с него ме, тебе, дай да видим нещо, къде сме тъгнали, къде сме стигнали. Що сте направили вие? Ти, твоите думи, аз ги помня и съм ги записал в новата книга. Абе, човеко, зима, лето тук, всека неделя минава, обикаля. Всеки месец викам минава секциите, вас. Ботю Тиков ли беше он? От Сандански къстана преседата. Ага. Три месеца е тук на Сенко. В Белица. Я се бех отръпнал. Бе. Абе, човек Божи. Ми заврати бе. Ела бе, виж тази секция, какво става, как е тук около. Ти си тук три месеца. На Сенко и да не дойде ви, да? Ми на Сенко, той е учител, там той е ръководител, горе пионерски лагер. И джипове, всичко му без пари. Па ела тук, па че заминеме и секциите, да видя хората, ей. Ле какво става? Аз с моя хора, ага. И ке искаш, седме дойда, тук е при мене и два. Викам, не ве ли срам, бе? Не ве ли срам, викам, бе? Дека сте тръгнали вие, викам, бе? Къде сте тръгнали? Пет човека сте тръгнали, вие разторихте пред секциите в Разлов. Най-големата секция в Елешница. Да. Но мой Линден, най-големата секция беше Лешица. Така ли беше? 78 човека се вода списък с молби. Опа. И 35 човека, 32 човека младежка организация. Най-голям. Какво иска? Не само тук. В целия окръг, в цяло Пиринска. Нема бе. Нямаш по-голема. Пиринска, Пиринска Македония, по-голема секция нямаш от Лешица. Аз нали вървех тук вече. Всека неделя минава. Тя прави, нали? Всека неделя минава, ако не тази... Той дойде при нас тук, например, секцията ни отвора, втората ни беше в Разлог, трета секция на прием е в Добринища, четвърта секция на прием е в Банско, петата секция на прием е в Годлево, шестата секция на прием е в Добърско. Почнаваме и седмата секция беше с помаци в село Бабек. 25 човека чакаха там, заклали са агне. Шиле големо. Малко от малко ми се надявам това Бойко Борисов нещо да промене в тия техните глави. Нещо, ама... И той е националист, ама все ми се струва, че може нещо да... Той е умерен, да. Ако му кажат американци да го хватат за уши, ке е с промени. Нали? Сам няма да промени. Сам не. Не, те са го водят. Американците го водят и Европейския съюз. Оде с турците, оде с русняците. Активен е. Има авторитет. Има авторитет, има дума. Тежи му думата. Ма тук много го мразат комунистите. Ама той направи им кажува. Вика, комунистите, вика, моя дедо, вика, сколци са го отепали, вика. Сколов, с дървени колове, вика. Е, така, по пет пъти им го кажува в Народно събрание. Много ги мразва и комунистите. Ако че и той е бил охрана, бил на този държив. Не, ама ако не си комунист, може да учиш. Типа, да. Що викаше тази Цецка Чачева, вика, че и тя е била партиен член. Вика, бе, до вика 40, вика, имаш сърце, за да си партиен. След 40, нямаш акъл. За да си комунист. Тя и там, после да подведе, точно за президентските, кога се кандидатираш. Аз ги слушам тия. Нахални комунисти, те са такива прости. Те българи не има неумен човек. Сега, я кажи ролята на Йордан Костадинов, каква е, според тебе доста? С него не съм беседвал, не съм го и виждал по-миналата година. Бяваме на Мелник и отиваме до Рожен. Той се беше опитал за такова. Да прави ново. Там да е
събранието в Соборо, но нямаше там един от Скопия. Вика, Данчо, дека ти са людите, вика. Ми нема ги людите. Нема, викам с него. И викам, бе, Данчо, бе, до кога, викам, бе, ти ги правиш ти работа, викам, бе, дай, бе, съберете се. Абе, вика, я, кажу им да се съберат, те ни тяха. Викам, ай, сега, викам, те хората лично, викам, аз, не знаеш, аз ги познавам всичките, и Стойков, и Съркатлийски, и всичките, всичките ги знам. И си правим обед, викам, само ти, даже и Божедар се отдръпна от него. Той, не съм го виждал и много. На един път в Мелник отивам и викам, здравей, Божа. Ти викам, май не мога да ме познаеш. Е, познавам те, вика. Ама не е като що беше Божидар. И аз казах, сега ще се обратя малко за нашия вестник Народна воля. Нещо светилището, Ян Пирински, главният вестник от главата. Слена, ако трябва, не го запишвай това, да разбира тук. За, ти знаеш ли, което е Дудимов? Дудимов. От село Горо Броди. Сеяшко, а село Горо Броди е роден и Димо Хаджидимов оттаме. И аз не, а табуто на Стойко пише страх, мъчение, не знам какво, за периода от 44-89 година. Нема съгласен тук. Защото 47 година, ние няколко години има разцвет на Пиринска магия, който не сме имали никош. И не трябва да пише от 44-89. А всичко стана на пленумо, кое е на партията 63-та година. Точно тогава. И аз тогава почнахаме да ми издирва клетка с уволни. И мисля, и това, и нещо друго. И аз вето ще ги пазя тия. А ти видим и да е Дутимов, пример патриот. Процеса едно не се пада. 47-та година това не е големите свобода, която яхме. Първо и второ, председател на судът, момент, кой е Михаил Смадракалев. И членове еди кое си. И на мен ми пи, и аз викам, я да вникне по-лога, как пише тук. Ей, такова, Михаил Смадракалев, активен член на Македонския литературен кружок. Наравно с Антон Пофиликов. А ръководи процеси председател. Ама, по-надолу така разбрах, че този процес е имал друго значение. Бил те са съдени като михайловисти тогава. По-надолу се пише. Една пушка оттам, пет разписали патрони, той на този дел и тя такова. И се извинувам, ама мисля, че трябва нещата да ги караме на периоди, от до. Не може такова. И великият син на Бугарски от народ Георги Димитров, ако и попотекува македонец, он в една поздравителна телеграма до Македонският народен съюз, това го има извадено на ксерокса, изказвам няколко от Народна воля, аресаме много, 1932 година до поздравително писмо до Македонският народен съюз, дето и Съединените държи, в кое се вели. Подружаш там, той поздравя конгресът и се свързан с судбината на Македонският народ. И така, дато, и ако потекнем от долината на Разлог и Банско, той е роден около 6-я рядно мресто, знаеш, ама там се преслъл и такова. И мине е такова. И сега некои тук, нашим си, пеливанен, и викам, шамара такова. Георги Димитров ги бил наплил, един ми разправил с едно щера тия, македонци и глупост. Те, не те запишем, че тук и тия работа е. А разцеплението е винаги било в ущърб на македонската организация. Винаги. Кой е да води бащина дружина? И се карат. Разправи. Георги Сугаров. И он горе имаше, наприл беше паметници на Гоце Делчев, на всичко, но не знам този човек, жив ли е? Обеси се. То се обеси и там три дена никой не го е видял и брат му минава, гледа и след това са около гърната. Имаше много. Имаше и клуб Ново или Негоро Петрич. Да, на Байданчо, до Трети Спейси до училище. Имаше, аз лъхме, ние лъхме горе на, не знае, на Рожен. На Събора имаше един депутат български. Берон. Берон, Петър Берон беше. Ще го залием с Берон. Какво беше, много знам. Да, он викаше, вие сте заблудени, това луна. И един историк го бира на главата. Помаци, обаче с македонско чувство. Мене вика, дедо ми, баща ми се водеха македонци паспорт. И си и паза паспорт. И се сме събрали, отидоме,
Обадих се на Гарганелов и Сингартлийски, бе тук при мене. Вече в Сладканцата, бе Билярдов, селото в центъра там. Викам, слушайте, напри сме там секция. Напри сме, викам, тук в Махалите, Черешо. Обаче най-голем има едно сенище се води. Там са старо и младо, всичко е в омото. Младеща ба са и с мене. Много им угажах. И всичките, жените, всичките. И сме... Тодор Петров ли беше на Македонско? Там. Тодор Петров. И бяме, Тодор Петров. И бяме в мето заведение, долу в наклонката, в ниското. Пивница Македония, дека пише. И сме долу, и той рече така, я към слушай, така, така, стана въпроса, викам, ние имаме секция, имаме, в Палатик имаме секция, в Бабек имаме секция, в Черешка имаме секция, в Овсенище имаме секция. Това е всичко дело на Елишничката тук, такова. Обаче, искаме да дойдете вие, бе, ръководството, да видя друго, мене ме знае. Кулю по Парамоня един. Обаче въпросът е, викам тук вас, вас да ви да. Вие да им кажете две блажи думи. Ясно. И Тодор тук ми рече, вика, Йована, вика, прав си, я че дойда, вика, с Оджа. Ма че дойде, че дойде, вика, отдолу. Дали с таква вера? Че дойде ми, че ме изкачат. Викам, добре. Но всяко време каже, 2-3 пата, бе, сме говорили така с него. Бре, адне, че а утре, нищо не станува. Гарганелов и на Сингартлийски се обажам, викам, слушайте се. Имаме тази събота, искам да дойдете. Петък ли беше, май петък беше. Да дойдете в Бабек, хората чакат, 25 човека има да се организират секция. Това е много нещо. Да фанеш ти помаци нагоре. Нема проблем, тук сме. Добре, обажим се 2-3 дена. Е, да знаете, в петък сме там. Да? В колко? Викам в 7, 7 и половина да тръгнем от Елешница. В 7, викам. Добре. Чакай, 7 стана, 7 и половина стана, 8 няма никой. И аз запала колата и сами си да там. Хората, айде бе, Ивана, мизгата чакаме. Дека е ръководството. Кей да думаш? И викам, едва мамата, нещо е станало, викам там. След като наприя така опет измисля второ колиско, за да он печели, разбираш ли? Да. Ние имах едно, 5 души се сбра около иско, ръководство, само и само мен да ме манят като председател. Много важно, вика, аз съм рапа за председател да съм. И обаче, аз се отдръпнах, Гаргавелов стана най-голямата причина мен да ме манят. След 3 месеца дойде дома с Райна Бербатов и вика, Стояна Яла, викат, народът те иска. И уж повече Райна, вика. Оне, не смееш от това. Он подведе Гоце Делчи, тия Безев и Сингартийски, да гласуват за Йордан. И Райна, вика, Стояна, вика, ти толкова, вика, с цикси, сададе. Яла, тук, вика, народът те сака. Викам, виж ко. А па Сингартийски, вика, ние до 6 месеца ке направим, вика, Конгреси ке о маним него. Викам, знаеш колко време ке му духате супата на него. Запомнете ми думите. Я колко години стана? 40 години мен. Това да е 10 години беше председател. 4 години он е бор. Нали? От Благоев ли беше? Да. Крупник. Да. Борис Павлов. Павлов? А, след това... Това е Крупник. А, още, сега още 12 години то 86 години председател по Иско Обединение. С какви хора ки дой при нас? С 15 човека? Е шокенен. А ти виждаш, нали се видяхме нарожно. Да, що народът е, народът е при нас, тук е. Така е, така. При него няма, и що са му кажали, ние, Йордан, век са ти хората. Ти да, си го чул. Ти си го чул това, да? Да, с очите си. И му викам, аз много пъти съм му казвал. Викам, така не става, викам. Ема он е кариерист. Знам. И Осе Дукър, Илю Бабин го знаеш от Кромилова. Знам. Наскоро, преди една седмица, в Сандански, били научен лекар. То он е не го знае, Данчо. И то му казал, като аз съм вика македонец. И то,
Ето, адресо викат да ми се явиш там, не, иска подкрепа. Он каже, аз познавам един от Петрич, вика, Стоян Георгиев. Абе, то, вика, работиш нещо, ама той е доносчник, една държавна си. Аз съм бил, Абе, смешна история направо. А ти знаеш какво, що съм набрил, де ходих в България, 3-4 обиколки имам на цяло, установих в 34 населени места с мой подпис. Това са омолини секции. А он не каже, дека е създала организация. Е, така, напред, да, първо аз отегли, отегли се го отседелчев си, видеят, оти, аз съм бил, но без вика, много така безучастен, он е Йордан се говориш. А викам, аз съм демократ, кой иска да говоря. Прих много имам, дете им прихама. За доносчици, такива мошенници, човек, като го погне, и веднага го познавам. Що за човек е? Дали е македонец или е подлизурка? Да. Без знания не се оди никъде. Не се оди никъде. Ти... И аз тогава не бе познавал вас, да вие позатворите. Ме знаеш кога е позвания, когато убия тия в ключ момчета, Гошо и Пандето. И тогава я тук, два дена ме държаха. Оти, аз бих тогава работех, да ти кажа, като товарач. А това мисля, че в 65-та година, ако се важам, година точно. И бех и на плаца в форума и влизам от дека освободи и казвам пред всички там ясно и гласно. Хора, виждате ли какво се прави издеват? Тук се убият невинни хора. А това е свързано, викам, неразривно, викам, с партията и държавна сигурност. На другия ден идва тук, пункът. Манол Чвил тук да кажеш това, що си говори от тази неглата, ми кажа, ако и ще не е така, не е така. Така че, било е не е това. Но пак, кажа, дека, имаме много път за лодене и пак не е лошо от вас се страхува. Я това тук, дека, беше ми взет, я тук ми е Мачево Шамароса, шерка ми тук, това е кмет на Крушица. Това е? А, кмет, викам, кмет е, те сега, че ми взет, добре дошъл тук. Не да е само това ми изглежда, ама да ми даваш тия къля тук в моята къща. Българи, и той е така голям шарата, вика, че те изпратам, това ще префърите, курса нам вика от тук. Сега да ви кажа на случка едно време, организацията реши ми и знаме да тури на липата на площада. Македонско знаме, закачиваме на връшката. Три дена не може да полицията, държавна сигурност беше там, не може да свалят. Та бяха на Карайдо на деце, там дали му бяха 10 лева да се кача, да осваря. Три дни не може да осваря. Знаме се ве... Каче ли им боде в очите, а? Знаме се ве... И го викнал директорът, той и му рекал, само ти можеш да се качиш. Айде да го свалиш, вика и ке се заташка работата. Не съм го, не можам. Айде, айде. И го убедуеш, че се качи в гасимна. Ето е. Македонец се усещам от... Как се помниш? От как се... Не, то, че от как се помна, а най-вече като след 8-ми клас. Като лег да уча в София и видях как, на къде клонят нещата, как потъпват македонците и искат да ги правят българи. А просто тръпката македонец, македонец си е македонец, това нищо не мога да му излея от душата. Сърцето, той си е македонец. Не си съм отказал, аз си съм македонец. Ай, то си личи. Да. Знамената си са пред мен и всичко. Ще кажу вам Тома. Тома е по-македонски ваш народ. Тома е Мановски. И от майка ми, майка ми беше 1902 година. Она, ние живехме на Колибе тогава. А това се говори, на Колибе. Колибе, нагоре по Махлите. И от нея винаги ще ми съм чул разправо, чедо, ние сме македонци, ние сме такива. И винаги на Оджак се викаше тогава на Колибата, седиме и така горе и уно ми пееше песни такива, винаги патриотски песни за Гоце Делчев. Кажем се Любен Кирилов Гоцков. Отначало не знаех, така малко бях заблуден, обаче майка ми, Бог да прости, стана нещо въпрос им пат за Македония и вика, мълчи си, не мълчи. Викам, защо бе, мамо? Татко ти вика, тая Македония го изедал, вика.
7 години ви лежа затворно. Кажи, како се казваш? Иван, Лидия. И што си? Македонка. Е, да си жива и здрава. Каква си ти? Македонка. Деда ти? Македонка. Баба ти? Македонка. Майка ти? Татко ти? Македонка. Браво. Заплакало е Мориово, заплакало. Зато и ми Йорди, Йорди Сугаре. Каде си Йорди, сега да дойдеш, леле да дойдеш. У душмането да не куртулиш.